и да ви поканим на едно изключително приключение – нашето горско бижу – къща Номад. Ако си номад по душа, можеш да избереш алпийската ни къща сред дръвчетата и с гледка към язовира. Това е най-малката къща, но разполага с всичко необходимо за престоят на гостите ни. Малък ограден двор с веранда, на която се намира вашето барбекю на дървени въглища. Вътре има налични спалня на първи етаж и спалня емпоре на отворен втори полуетаж. Една баня и тоалетна, оборудвана кухня с малък еърфрайер, микровълнова печка, котлони, малък хладилник, кана за чай и кафе-машина с капсули. Разбира се, че и тук имаме обособен, уютен кът за вашия домашен любимец. Насладете се на горската ни приказка с романтично преживяване или просто почивка за ума, тялото и душата. Очакваме ви!